Планираният небостъргач, Paradise Tower, до Мол Парадас в София, който трябваше да бъде най-високата сграда в България с височина от 215 метра и 55 етажа, беше окончателно отменен. Проектът, който предизвика бурни обществени дебати и недоволство, беше спрян от главния архитект на София, архитект Богдана Панайотова. Причините за отказа включват множество несъответствия с нормативните изисквания, като транспортен анализ не доказва възможността за реализация на проекта, като се отчита натовареността на уличната мрежа. Паркоместа – недостатъчен брой паркоместа според изискванията на закона. Силует на сградата не съответства на одобрения устройствен план. Проектът предизвика опасения, че ще скрие гледката към Витоша и ще увеличи трафика в района. Въпреки амбициозната идея за създаване на вторичен градски център, който да облегчи автомобилния поток в центъра на София, тези проблеми доведоха до окончателното му спиране. Небостъргачът, Paradise Tower, беше замислен като емблематична сграда, която да трансформира района около Мол Парадас в съвременен бизнес и жилищен хъб. Проектът включваше модерна архитектура, офис пространства, луксозни апартаменти и търговски площи. Идеята беше сградата да се превърне в символ на новаторство и растеж в столицата. Въпреки това, спирането на проекта постави няколко ключови въпроса относно бъдещето на подобни мегаструктури в България. Едно от най-силните критикувани аспекти на проекта беше неговото въздействие върху градската инфраструктура. Ако сградата беше построена, увеличеният трафик и натиск върху околните улици вероятно щяха да доведат до сериозни проблеми за жителите на района. Освен това, височината и мащабът на Paradise Tower бяха възприети от много граждани като несъответстващи на околната среда и културния облик на София. Въпреки отменянето на проекта, дискусиите около него повдигнаха темата за бъдещето на високоетажното строителство в България. Архитектурните и урбанистичните общности изразиха мнение, че подобни проекти могат да бъдат успешни, ако бъдат по-добре съгласувани с нуждите на местната общност и техническите изисквания. Концепцията за устойчиви и екологични небостъргачи би могла да бъде алтернатива, която да отговори на тези предизвикателства. Отменянето на Paradise Tower е урок за балансиране на амбициозните идеи и реалните нужди на града. Макар че проектът остана нереализиран, той отвори възможността за повнимателно планиране и поинтегрирани решения, които да отговорят както на мечтите за развитие, така и на устойчивостта на градската среда. Paradise Tower трябваше да бъде не просто най-високата сграда в България, а архитектурен шедьовър, който да промени облика на района. Планирането му включваше футуристичен дизайн, който да символизира модернизацията и растежа на столицата. Ще бъде интересно да видим как бъдещите проекти ще се справят с тези предизвикателства и дали София ще види други мащабни амбиции, които да станат реалност.